Има причина винаги да започваме диета в понеделник. Нов начин на живот всяка нова година и всяко лято да си обещаваме, че ще пътуваме повече. Трябва ни отправна точка. Начало. Добре де, а ако гледаме на всеки ден, на всяко нещо, което правим, като на ново начало, да пробваме. Да видим какво ще стане. Да започнем утре, все едно нещо хубаво чака да се случи. Да започнем ритуала по събуждане на децата така, че какво от това, че е рано-рано. Да започнем отиването на работа с песен на нова група. Да започнем работа напълно сигурни, че ще намерим нещо странно там, където най-малко очакваме. Да започнем да приготвяме повече вечери. Да, вечери готвяме. Защо не? Всъщност, колкото повече неща започваме, толкова повече неща ще има за започване. Глобал става Теленор. Ново начало. Време е за нови планове.